Проблемът е, че целият град е превърнат в паркинг, включително и всички места, които не са предназначени за целта. И какво искаме от хората, когато самите наши общинари, общински съветници, въобще работещи в общината, също са превърнали тази градинка в паркинг. Тя беше прекрасна, аз се спомням много добре. Беше много красива, чиста, с работеща чешмичка. А сега всичко е занемарено, плочките са изпочупени и не може да се мине. От тук, като минават пешеходци или велосипедисти, шофьорите им се карат. Има скандали, махнете се от пътя, ето по тази алея тук. И общо взето никой не се съобразява с това, че тя е алея, пешеходна алея. И е за хората, за почивка, за спорт, за разходки, за майки с колички и така нататък. Добре, проблема с паркирането обаче съществува. Вие виждате ли алтернатива някъде наоколо? Значи не е моя работа да виждам алтернативата. Моя работа е да искам това, което е за хората, което е общото, което е за гражданите. Работа на управниците е да търсят алтернатива и да създават алтернатива. Не е само да я търсят. Просто града има много нужда от паркинги, подземни, надземни, всякакви. Това е насоката, това е пътят, към който трябва да се работи в общината и да мислят сериозно върху този проблем. А вие някакви до този протест, някакви стъпки предприемали ли сте? Питали ли сте общината, писали ли сте им?